цяло сатиричния театър, то се оказва, че хората са много мили. Всъщност аз така до сега не съм срещал някакво напрежение между мен и колеги или изобщо между мен и службите. Въобще не става въпрос, напротив, службите, те пък са, те са зацелувани всички, то е невероятно. Много е приятно.